Кажете здрасти. Не знаеш, че снимат клип. Че малко. Но то така не е интересно. Абе, що не си по гърди, бе? Знаеш колко работа ще имате? Я не снимай това. Ба то не е снимка, това снима клип. А? Снима видеоклип. А, сериозно? 10 минут. Да, след малко ще го пусна. Чай, че сте нещо. Не бе, къде сте ми на сянка и сте тъмни в лицата. Елате на слънце малко. А, е така. Няма кара да ма фани по една работа. Айде. Няма пани маска. Готови сте. Ще снимам там някакво възмива. Няма снима, бе. Една късна шалбра. Я, я. А, бъде го снима. Закри екран, че ще бъде. Браво!